знам. Не си. И хора ще го разбием. Давай, Никито БГ, пратих ти покана. Тот моят отбор само аз заложих. Що не каза аз да заложи, аз забравих. То коефициента ми беше 33, аз заложих 200. Охо! Танкове тука, ала бала, На колко минути си го настроя? На 10? От танка не мога да мърда обаче. О, тук виждаме едно много готино нещо. Пичове, само някой да дойде с мен, моля ви се, много ви се моля. Охо! И монстъра се качи с мен! Охо! Ама, при мен никой не иска да се качи по дяволите. Аре хора, качете се, качете се. Ей, сега стара манча с грозда. Ама пич, да ми на мене картешницата, бе. Ау! Кой ме стреля, бе? Аз... Това се ето си, бе. Нашия ме прегази, браво. Аро, бе! What the fuck? Край с мене свър... Не! Презарежи... А! Аз се хедшотнах, бе, човек. Аз не те чувам, не знам защо. Сега ми там някъде в Русия. Добре да е, ама... Ние наш отбор много изоставаме в киловете. О, ние сме ви направили на кайненца. Добре, аз се превъртях. Ама вие сте взели брониралите коли, бе, човек. Инсърджантите и... Те нямат много голямо значение. А седо си тука. Добре, един го бих. Друг убих. Майко! Как му уби, бе? О! Това тука! Дримаре! Дримаре! Come here! Охо! Защо ме бутна, бе? Не. Аз няма да мога да правя килда сега. Фак. Брат, значи съм пратил на някой друг покана. После ще дали. Аре, бе, не мога да го бия. Къдета ми сипа. То аз нямам повече амуниции. Браво. Има други оръжия. Сипи! Трябва ми АК. Те направо ви направиха манджа. Ми как няма, то... Ай, бе, не мога да бия половин час. Човек, стрелянте не мога да убия! Аз съм Терминатор! Аре, умирай, бе! Ужас направо! Съм Терминатор! Уоу! Охо! Фак,
Убихте ме най-накрая. Мале, направих толкова много кило на първо място съм, а не съм се качвал на превозно средство в самото начало. Направих много... Добре бе, как толкова бързо ми свършат амунициите бе? Къде отирахте бе? Тук се задушаваме, бат Георги! Там някой пак е взел коли тук, баба. Абе, този откъде има базука бе? Асисте, Томио. Опитаме. Няма как да се кача тука. Ме направиха на канал, докато се кача. Димитри, хело, Димитри. Няма да разкача. Пак ми свършиха амунициите. Стига бе! Аз убих един с бутилка, човек. Този не можах да го убия. А? Аз убих. Можех да те убия много лесно, ама... Какво бе хазарте бе, какво? С пристол капслок. Откъде взимате тези базуки бе? По-скоро нашите. Аре, те оставете ме да се качи веднъж. Не ме оставате. Това е. Давай, ти! What the fuck, някой ме... Охо! Абе, колко са се качили на една кола, бе? Аре, да ти си добре! Ама това е по-яко, защото си толкова. Презарежай, бе, по дяволите! Добре, те хората ме свалят и ти само ме стрелнеш два пъти, айде. Знам обаче другите направо ги торпорирам. Айде, убийте го този стата пък кола, бе. Ти колето убивам. Исках с бутилката, човек. Аз нито един път не съм се качил на това, на Insurgent. Майко. Тук с пистолета направо ги правя кайма. Чай, трябва ми хелт. Там къде има кръв. What the fuck? Добре бе, какъв е толкова късмет бе? Димитри! Защо бе, Димитри? Човек, аз съм... Бля. Този остана на един хит, ама... Да, разкача. Живи здрави. Изчакайте ме.
Ужас. Направо ни я разбихте. Сразу жалост. Лузари, айде. Матч винър! Я ви сега кой е станал кил, я ви сега. Чак сега да видя аз колко кила съм, сигурно съм с 10. 4К. 24К. Добре, поне качих ранг, така че... По-добро съм от хит. Ужас, така. Гледай сега за какво става дума. 32 кила, леле! Аз съм с 13, ужас. 13 умирания. Аз съм... Дама съм на второ място в отбора, смятай. Ама 11 борят за 10 минути. Манджас грозде. Просто тотална манджа.